И така, здравейте хора, аз съм на ProGamer и днес сме в Delta PvP. Да, ще правя ревю. Така, нека да започваме да кажа с края на YouTube. Да ви кажат. Опа. Ето, казват ви. Така, нека да преминаваме с... Да, някои ларповете са на спауна. Аз съм с някакъв тъпсет. Тук в дупката пред спауна, когато изпадне, не отивате само напред, има една дупка. В нея трябва да откриете един чест и се резка на 3 дни. Добре. После ще му дам канала на тоя. И да, да преминаваме към ларповете. Опс. Warp Anvil. Да, ето Anvil. Давай да спомена, че тук на спауна има също един чест. Това е миниш джампа и той също се резка на 3 дни. Така, Warp Anvil, видяхте го. Той се на спауна. Другия Warp Crates. Да, тук е нещо като CSGO. Взимате скелове, вълтвате. И... да. Има пари и всичко. Има хубави неща. Ето го моя Ender Chest. Warp Enchant. Той също е на спауна. Да. Warpent. На Warpent и там, също когато влезете в дупката, ще видите един... също има чести, той се резка на 3 дни. И да. Така. Warp Food. Да, той също си е на спауна. Крепци животни. Така. Следващия Warp Info. Така. Да, той също е на спауна. Ето тук може да си паузирате. Да прочетете всичко. Да. Warp Jump. Да, той също е на спауна. Ето. Jump, че... не мога да. Така. И следващия Warp е... Leaves. Тук слагат едни... как му беше името? Листа. И след това ги чупят ли там, те се чупят сами и да, който се спечели до последния, който не падне. Добре, следващия Warp е Maze. Това е лабиринт, тук има някакви глупости. Да. Аз горе-долу съм го запомнил. Така, следващия Warp Mine Event. Да, тук има голд блокове, след това ви телепортват до други. Да, тук има стирки. Аз ще ги вземем.
Да, това е в мен евента Warp парцели. Аз лично, нали, аз живея на парцел, където може да си паузирате, всичко пише за парцелите и да. Warp PvP. Хубав е, има полшънки, ендърчестове. Много хубав е направен, даже може да се измъквате, ако сте на малко на хелт или нямате легендарки. Следващия ларп е опа. Рес инфо. Да, тук си пише всичко за реса. Ето, може да си паузирате. Дали? Да. Тук ларп став. Мисля, че вече няма също да го показвам. Правилата. Ето ги, може да си паузирате, т.е. също са на спална. Аз вече го показах. Така. Warp Sand. Да, тук си имате фри лопати. Тук просто чупят, нали, хората санда и намират честа. Така. Следващия ларп е шоп. О, те са го променили. Окей. Доста хубаво са го направили варкшопа. Мисля, че има всичко. Би трябвало. Да, мисля, че има всичко. Следващия ларп е SMS. Здрасти. Да, тук може да си купувате, вижте, фулсетове. Тук не знам, защо пише фулмеч, като е брадван, но може би е фулбрадван. Тук ето ранковете, донейтъри, бариери, unbound по ники, unbound по IP. И да, може да си купувате. Така. Следващия ларп е спринт. Да, тук си спринтите. Накрая има 5 човека, които мислят, че печелят. И да. Мисля, че има Warp 2, да. Warp Trade. Хубав си е, има достатъчно кабинки за всеки. И другия Villager Shop. Опа. Shop. Villager Shop. Ето, това е също на спална. Тук може да е full set, full match, 3 легендарки за 3 бариери и 3 делта кея за 2 бариери. Мисля, че ги дават на края на евента или когато почва, не знам. И следващия ларп е YouTube. И да, тук за си ютубър трябва да има 2 съба за 24 часа 100 гледания и 10 лайка и по 2-3 клипа на седмица, за да си вземете ранг. Но трябва ревю на сървъра. Ето, аз вече го правя. И да, хора, всъщност чакайте да ви покажа и моя хоум. Тук нямам много работи. Малко фулсетове. Скоро мога да направя томболка. И да. Да кажат бъба.